Готови? Снимаме? Не можем да харчим пари без да ги имаме. Почакайте. Какво? Телепортират ли те? Капитан Кърк се обажда. Той е! Снимаме. Какво правиш? Ям пудинг. Чакай малко. Не бих те тикнал в будлив храст. Нямаше да можеш. Щях да използвам лопата. Заето? Как се чувстваш сред толкова деца? Трябва да отработиш това. Да. Помниш ли, когато ми щупи йойото и не ми купи ново? Затова пък ме прати да си легна. Ти пишеш? Не мога да пиша писма. Не мога! Какво става тук? Убиваш ме. Направо ме убиваш. Тиганът на Джо Фрейзър. Тиганите са производство на братска любов. Това е хубаво нещо. Добре, Еди. Малко прекалиха се инструкциите, нали? Спри, преди да се ме пишкаш. Каква е репликата? Ще си продам играчките. Ще си продам и крачките. Ще повторя моята реплика, защото предния път я сбърках. Снимаме. Добре, благодаря. Остави го да поработи. Благодаря. Затова знам, че не сме кацнали на луната. Госпожица Харидън казва, че така се подготвям за живота. Гладен ли си? Да. Да. Какво ти се яде? Сандвич с стъчено масло и желе. С въстъчено масло и желе? Не знам. Като свършим сцената. Ако ти дам. Какво смешно има? Преводач Любен Марковски. Режисьор на дублажа Венета Маринова. Тон режисьор Дора Маринова. Ролите озвучиха артистите Силвия Русинова, Нина Гавазова, Васил Бинев, Борис Чернев, Христо Чешмеджиев.